Планове не правиме за деца. Те си идват просто спонтанно с съдбата си. Но вече сме мъдри хора, над 30, така че ще се вземем в ръце да направим поне още две. Да направите още две планирано. Планирано. Ние до сега не сме планували. Вторите близнаци. И това е било изненада. Да, и то точно и първите и вторите около Великден така разбираме. Разбрахме се с доктора, че ще помислиме какво ще правиме с Ники, защото 6 деца не можем да гледаме. Много е трудно. Финансово работиме и двамата. Тъмън си напаснал живота по някакъв начин. Едните ходят на градина, на ясно на училище. Трудно е. С 4 деца. Кой в днешно време се оправя? Бях много притеснен, защото това 6 деца вече, нали, почваш да мислиш как ще ги гледаш, как ще ги обличаш. Даже изпадна в паника и аз също. Имахме планувана дата за премахване на бременността. Буквално бяхме като скарани вкъщи с Ралица. След като знаехме, че идния понеделник, нали, ще махаме децата, неделя вечер буквално се разплаках и паднах на колене. И казах, докато съм жив и, нали, имам тези две ръце, ще се грижиме за тези деца. И тя се обади посред нощ на доктора, а той беше най-щастлив от цялата работа, защото той изродил всички наши деца. Дори той се разплака по телефона и вече от понеделника живеехме с мисълта, че ще се бориме. Почнахме да мислим за креватчета, за колички. Нали, вече за 4-ти път ни се случва такова нещо. Ние вътрешно го искахме, просто искахме да ги оставим. Искахме да ги оставим, но просто мислехме, нали, как ще ги гледаме тези деца. А Кълни не го побираше по-точно. И как ги гледате сега? Гледаме ги. Лесно. Година по-късно ние сме най-щастливите хора на земята. Както ги имаме 6, няма по-хубаво нещо просто. Отстрани изглежда малко страшничко, да ви кажа. Отстрани излизаме на разходка и се почва. Баби, дядовци, майки, всичко ни гледа, защото ние сме като подвижен цирк. Иванови. Цирк Иванови, ние така се възикаме, да. И почват. Ваши ли са тия деца? Ма как ги гледате? Ама всичките ли са ваши? Ма те са много. 1, 2, 3. Почват да ни броят, постоянно ни гледат, питат. Много Радват ви се? Много, да. Особено възрастните хора, които в миналите времена за тях е било нормално да има много деца. Всеки баби са се включвали, помагали. И сега като видят така многодетно семейство, аз ги виждам тия хора възрастни с каква радост ни гледат просто и ни се радват истински. На преброяването преброихте ли 6 деца? Преброихме се, да. Въпреки, че демографската криза в България, да. Резултатите хич не бяха добри и за съжаление много се надявам след тия резултати и вече хората като виждат така все повече млади хора с по 2, с по 3 деца, някакси това да стане като заразно добро и добрият пример да повлияе на всеки, може би така да си мечтае всеки за голямо семейство, за весело семейство. Може би това дали други ще се престрашат, зависи от нещата, които сега ще ми разкажете. Чисто битовите неща. Да. Как се готви у вас? Таратора не го правиме във ваната, още се оправяме в леген. Наистина ли в леген правите таратор? В голяма купа, много голяма. Колко голяма? Покажи ми ето така. Така. Колко хляба се купуват на ден у вас? За сега сме по един хляб, защото ние двамата не ядеме хляб. Колко мляко? Мляко, прясно мляко, 2-3 млека. 3 литра, като са си вкъщи децата. Прясно. Колко кисели млека? Винаги има поне 5-6 в хладилника. Колко яйца? Яйца, минимум кора, за да има за вечера за омлет. Колко кори взе за последния път 3. 90 яйца. Един омлет на всички, една кора. Как се пере у вас? Това ми е любимата тема. По 2 пъти на ден, 9 кг пералня. Сушилнята задължително работи поне 2 пъти. Всеки ден? Всеки ден, да. После имам сгъване, което супер много ме отчаива, но няма как. И чорапите ги губиме на ден по 2-3 чифта чорапи изчезват. Как пътувате? Имаме бус.
9-местен, има място за още едно детенце. Ще запълните ли пасажирското място? Страх ме, че излизат по две и не знам, трябва да изкарвам и категория, да купувам рейс. Рейс, някой рейс, такъв ученически. Между другото, ние сме много бързи. Да, много организирани. Имали сме срещи с семейство с по едно дете, с две деца. Винаги чакаме ние. Ние не закъсняваме. Ние не закъсняваме никога. Супер организирани сме. Къпем децата в рамките на 15-20 минути. 6 деца. Като на поточна линия. Цак, цак, цак. Аз съм вътре в банята, тя отвънка ги поема и в рамките на 20 минути 6 деца са изкъпани. По-големите дечица си имат собствена стая, а бебетата са при нас. Едно от моята страна, едно от нейната. Жилището общинско? Каква е историята? Да, жилището общинско. То беше така доста негодно за живеене. Обърнахме се към приятели, помагате Лео Кадели. Веднага се отзова, обеща ни, че ще направи всичко възможно да се случат нещата и 2 месеца по-късно, септември месец, дойдоха тук 50 човека. Искам да благодаря специално на Лео, на приятели помагайте. Направиха страхотно жилище, уютно, дизайнерско, модерно. Децата много добре се чувстват, защото имат вече пространство, голяма стая. Това са доброволци от цялата страна. Имаше хора от Русе, имаше хора от Пловдив, от Добрич. 3 дни оставят семействата си, децата си, собствените си деца. Безвъзмездно помагат на нашето семейство, без да ни за познават. 72 часа тук се свършиха страшно много неща и аз искам да благодаря на тези хора. Аз толкова добри хора не съм виждала на едно наистина, място събрани. Това е пример. Беше велико. Вече ние сме част от платформата и наистина доброто ражда добро и е заразно. Ето сега отива на кауза в Благоевград да помага и сега и ти помага. Къщата в Благоевград, където изгоря. Петък, събота и неделя съм там. Както пак ще сме 30-40 човека, пак доброволци от цялата страна. За 2-3 дни ще се свърши страшно много работа. Значи наистина е заразно доброто. Те идват, помагат на вас, после ти връщаш. Абсолютно, да. Просто съм повечко, нали, имам ангажимент към моите деца, иначе не бих изпуснал нито една кауза. Как се справяте финансово сега? Това, което е, нали, организацията, как се готви, как се пере, ясно е, че е трудно, ама с малко дисциплина се наместват нещата. Финансово как се справяте? Финансово с работа. С работа се справяме. Той работи като за 8 човека все едно. Трудно се справяме, не е работя, като да... 12-13 часа. Не се оплаквате обаче? Не, аз не обичам такива неща. Трудно е, на моменти е наистина трудно. Гледаме да си напаснеме по дати, кой взима в началото, в средата, в края на месеца, защото има и много други разходи, които са, примерно, преди 2 месеца съм купила 10 антибиотика. Един антибиотик е 20 лева. Така. Освен тези 10 антибиотика бях дала за пробиотици, за други лекарства, общо едно боледуване към 500 лева, което не е малко за един месец. Във вашето семейство или Да, и мисля, че това е един от важните въпроси за да помислят новото правителство за безплатните лекарства. За деца специално. Както е по много други държави, имам приятелки, никъде не дават пари за лекарства. Значи ние не искаме помощи, ние не искаме, нищо не искаме, обаче това ти бърка директно в бюджета, тия 500 лева може да ги дадеш за децата. Всяко едно ходене на танци, на пеене, на футбол, на урок по английски, урок по математика, урок по български. Всичко се плаща и няма как да си лишиш детето. В крайна сметка ние влагаме за тия деца, за да може те да станат едни стойностни хора, всеки да си поеме пътя, професията, вече всеки ще се оправя. Със сигурност ще има поне 1-2 успешни. Надявам се всичките да станат който каквото си мечтае и да си поемат техния път. Както ние сме си поели нашия. Едни градат кариера, други създават деца. За мен щастието е семейството и съм щастлива, че имаме всичко това, което ни се случи миналата година. Прибирайки се след работа вкъщи и виждайки 6 си деца, аз съм най-щастливият човек. Да. Щастливи хора. Щастливи сме, наистина, да. Вашите семейни истории също са особени. Ти си осиновена, а пък ти си пораснал в семейство с 6 деца? 6 деца, аз съм най-голема. Имам 3 сестри и 2 братя. Общо взето от 14 годишен работя.
и преди да се грижа за моите деца, съм се грижил за тях, съм помагал на майка ми. Живял съм наистина труден живот. Не ме е срам да кажа, че 5 години съм живял без топла вода и ток. Но може би така живота ме е научил днес моите деца да ценят и малкото. И се опитвам това, което на мен най-много ми е липсвало, бащината обич, на тях да не им липсва. И мисля, че успявам и страшно много се обичаме. Те са ми всичко. Намерили сме се. Ти сама си пораснала, без брата и сестри. Аз сама съм пораснала, имал съм късмета, осиновена съм на 3-я ден от моето раждане, точно преди Коледа съм родена. И Господ явно решил, че ще имам голям късмет в този живот. Винаги съм била самичка, винаги съм искала много хора да има около мене и винаги съм търсила контакт с хора. Аз съм така доста общителна. Нали, мен постоянно ми пишат и разни непознати хора за съвети, за чакат 3-то, 4-то дете, примерно, какво да правиме, как се оправяте. И аз каквото мога им казвам като съвет. Какво им казваш? Казвам им, че с организация, с позитивно мислене. Организация и позитивно мислене? Да. Това ли са правилата? Това са, да. Абсолютно, да. Има ли трето? Любов ли е третото? Какво е третото? Любов е, да. Любов е, да. Любовта още от началото е с нас. Да. Надявам се и на 100 години да сме така. Все заедно, все влюбени. Влюбени? Имате 6 деца и сте влюбени? Аз съм си влюбена в него. За мен е той единствен на света и винаги ще стане така. Така е. Да. Влюбени. Много влюбени. 14 години по-късно все още сме влюбени. 15 ще правим. Аз съм намерила човека до себе си. Аз няма да рода иначе толкова деца. Но съм му казвала и 10, че рода. Въпросът е, че всичко е до здраве, в един момент организма си оказва своето влияние. Нямате планове такива, нали? Или имате? Още не сме почнали с плановете. Нямате планове, обаче при вас никога не се знае, защото не го планирате обикновено. Да, има едно място в буса. Свободно. Да, но тя ги ражда по 2. Да. Така че ще видим. Каквото покаже Господ. Ние вярваме на съдбата.